Здравейте, аз съм Иван Анчев, управител на фирма Arcadia Solutions, фирма за корпоративна сигурност и бизнес разузнаване. Моята дейност касае въпроси, които трябва да осигуряват сигурността на клиентите, с които аз работя, респективно на техните контрагенти. Именно поради тази причина с Марин Демировски и с Nomad Partners работим в сферата на осигуряване на безпроблемен достъп на работна ръка от трети държави, подсигурявайки да не се случват случаи на трафик на хора или други незаконни дейности. В нашата съвместна дейност с Nomad Partners ние проверяваме всеки един работник за криминални прояви в своята държава, независимо от това, че те осигуряват съответните полицейски удостоверения за благонадежност. Отделно от това ние провеждаме една много задълбочена проверка на хората и на агенциите, с които ние работим в тези трети държави. А именно да проверяваме тяхната благонадежност, да проверяваме техният интегритет и най-вече да не са част от незаконна дейност, която в никакъв случай не бива да бъде допускана в демократична държава като България.